Аз ви гледам през таблета. Аз ги поизправих малко, бяха укривени. Въпреки, че хубавото разласка малко да не се прави. Айде играйте, де. Играя, де. Бутни малко. Ела при нас. Не гледаш за малко. Аз гледам от тук. Първи гол за Митко. Ей го там. Там. Бутни малко ведъртак. Абе, гледам толкова колко. Не може да се бутне. Паго. Димитре, идвай тук на ръката, защото ти беше размахан. Целилите. Паго. Ега си. Айде, отбелязвай си ги. Димитре, отбележи си ги. Не отбелязвам си ги, ето 3 гола. Ма ти Мимо как снимаш? Се снимам, нали правим клип? Бе, Митко Е така. На колко гола си? Първи гол! Не, взимай. Митко, не се ли габи? Не може да си го бутнеш така. Абе, разтресахте цялата маса. Димитре, всичко размазано заради твоята ръка. За малко. Митко, защо се там фърля? Не можеш ли да го удариш? На една страна. Ама стига, размазва се. Не е така. Втори гол за тъпана. Имам втори гол. Ето то има 3. Чакай. Айде де. Игората по метъра ти цепи, бе. Аз по метъра. Хайде бе. Много я размаза. Не, чакай. Гол. 4 гола ли вкара? Да. Сега ти мазния гол. 4. Трябва да снимаме и головете. Мима. Да знаеш, че вече по джаг... само това. Да знаеш, че вече по джагите имаш сок от джанк. Ма не снимай така! Мима, бъдеш ми. Мима! Аз знам как се снимаш. Да. Пусни. За какво към твоите, бе? Защото се буте напред или назад. Много е слънчево тука. Екрана ми е на 100%. Защо аз трябва да снимам? Не може да играя. Не, ти не можеш. Къде си се разбърза? Ох, не ми се снима. Ще снимаш. Ама, Иво! Иначе... Излизаш. Ама какво да направя, че не ми се снима? На тебе какво да се снима? Никой да ме връщи. Ма не искам да снимам. Искаш да не ядеш после от картофите? Това казахме на глас, нали? Не сегнете ти с това.
Ма не ми се снима. Няма да говориш. Иначе няма да стъпаш вече в този блок. Ма не искам да снимам. Аре да мима. Мръдни това тъпли, че ми пречи да мимо. Какво? Чакай, стоп. Леле. Играча му падна. На кой играч падна Радмитър? Защо ги държа се така те играчи тук? И аз стига си бутал към твоите. Да, беше в моите. Ето сега някой пречи. Не. Обали ме тази джанка. След 15 минути спираме ли? Не, това се вече Не знам. бутна го Значи повторение. Къде го търси? Той падна. Дай го. Еми, ето тук беше. Митко, защо го пута? Жадна съм. Няма. Абе, Не треси. Добре, джанката. В Митко. 4 гола ли си вкарал? Ще ти го превърта на 5. Сигурно се. Не можеш. Не можеш. Мани са 5 кола. 5 гола вече си вкарал. Да, ти в нас като говориш глупости. И ти вкарах гол. Може аз да ти отбелязам на тебе головете, Димитре? Не. Махни се от тук да я пречиш. Нима! Дигни го. Но не искам така. Така ще е. Уф, не ми се снима. Ега. Няма не. Ама не искам. Много е слънчево. Пука ми. За какво аз се снимам? Снимайте си вие. Няма. Ей, за малко. Нали значи се бута назад? Да, ти ще го буташ към твоите се. Но мишето ще отиде нагоре. А пък и първо ти каза такова. Ако е в тебе, се бута на тия. Ако е в мене, се бута на тия. Ма ти си го буташ се към твоите. Той отива към твоите. И... Кога пък вкараш 6 гола, бе? Еми аз вкарам да не съм като тебе. Та джанка не правихме на нищо, аз ти казвам. Ами той видя чички. Не ми трябва чичо, ми трябва. Тия хора, които гледат толкова. Трябва се винаги нагоре. Да, мой. Ама все пак аз да би се клипа. Значи аз ще ви чакам. Ох, много ми е толкова. Някой вкара 9 гола. Митко, Ти колко ще вкарал? Иво. 3. А Димитър? 6 гола. Ние много спасихме положението с това топче. Ти къде? Много е слънчево. Оф, айде. Митко, би. Ето, това би.